Станаха 10 бона. 10 бона. Ти да видиш какво е на хората е така. Нали за снимка може ли? Извинявам се. Може, разбира се, как да не може. За какво си Без хонорар съм. За какво си мечтаеш да ти се случи? Окей. Мечтая си да работя, така да работя, но да не се претоварям чак толкова много, но да има и такива финанси, които да стигат за мене, за семейството ми също най-вече, защото те ме гледат, и да си имам за разни близотийки, нали, за дискотечка, за приятели, за така нататък, но в България не знам как е възможно това с обикновена работа, нали. Да. Какво ти е мнението? Ти ме попита с какво направих с парите, аз ти разказах. Доста нашумяла тема, една такава пикантна, доста хора ме питат, благодаря ти за което че и ти ме попита. Както казах, доста неща съм направил, първо почвам да помагам и на мама и на тате, ремонти. Това е най-важното по принцип. Каквото мога и така. За мене. А ти като израснал младеж също в институция, полусирак? Не съм, защото аз съм си осиновен и си го знам това от една годинка по принцип. Не крия. Да, че имаме различия с нашите и вижданията за живота и за излизанията и така нататък, но в смисъл трябва да се подкрепим, защото това са ми родители. Те ме държат това, което съм, нали, ако ми няма, Весо нямаше да го има. Точно така и аз... Щеше да е някъде там по улиците, въпреки че не се знае какво ми е било, щеше да ми е подготвила съдбата преди това, но за сега добре ме подготвила. Обичайте родители си. Да. По принцип много се оплакваме, че нямаме пари, наистина така, няма пари, не стигат. Обаче, като се замислим, има и хора, които и това нямат, между другото, като се замисля. И това нямат. И е много гадно. Ето, примерно, тия ситуациите, които стават в Палестина, за съжаление, и много други страни, които са по-бедни. Така че, бедно, като имаш семейство, не е толкова бедно и като имаш любовни отношения около теб. Така е. Какво мислиш за малката Преслава и брати? Един човек се пробва да им помогне, но смята... Просто той се е вживял в ролята на известен и просто не иска да работи, както между другото по принцип и на мен не ми се работи. За толкова малко пари в България не искам да работя и да си губа времето, като мога